Комисията за проверка на управлението на Борисов установи нарушения в дружество Автомагистрали. Днес изслушват регионалния министър Петя Аврамова. Междувременно, бизнесменът Миньо Стайков коментира твърдения пред комисията за издевателства над него в ареста. Финансистът Владимир Каролев е в тежко състояние след инцидент в Пирин. Откриха го след 12-часова спасителна операция. Българската представителка на Евровизия Виктория замина рано тази сутрин за Ротердам. Конкурсът ще се проведе между 18 и 22 май. Здравейте, вие сте с новините в 18. След като в края на миналата седмица парламентарната комисия по проверка на управлението на кабинета Борисов разтърси общественото внимание, днес покани на изслушване регионалният министър Петя Аврамова. Установени са нарушения в държавното дружество Автомагистрали. Стенограмата от заседанието ще бъде изпратена на прокуратурата и Агенцията за държавна и финансова инспекция. От комисията обвиниха регионалния министър Петя Аврамова и подресорни ведомства, че дружеството е преотдавало неправомерно работа на други фирми и попитаха как е похарчило 5 милиарда лева. Министърът на регионалното развитие в оставка Петя Аврамова определи твърденията за неправомерно сключване на договори като внушения от страна на комисията. Повече сега ще разберем от Деси Маркова. Здравей, Деси! Комисията продължава своята работа, но какво още можеш ти да добавиш по случая? Здравей, Поли! Комисията продължава своята работа, определено на жежено заседание. Започна с обвинения за това дали тази комисия не се е превърнала в събирач на сигнали, къде ще бъдат изпратените. Беше решено в края на заседанието в точка разни да се реши, че всичко, което е събрано като документи до този момент в тази комисия, да бъде изпратено на новите служебни премиери ресорни, както и на комисията за финансов надзор, така и на прокуратурата, за да бъде решено дали има престъпления наистина по установените до тук сигнали, по предадените до тук сигнали. Иначе темата Автомагистрали не е нова. В миналия парламент, в 44-то народно събрание, тя беше повдигната от БСП. Още тогава от управляващите защитиха тезата, че всичко е законно. А това се случи и днес. Обвиненията са за това, че са похарчени 5 милиарда лева непрозрачно, за това, че продаване на фирми, на работа на фирми незаконно, заради това, че самата фирма Автомагистрали не разполага с достатъчно техника и капацитет. От управляващите отново се защитиха. Чуйте. Предвид факта, че за 2 години възлагането е за близо 5 милиарда лева, с тази скромна техника и с този скромен персонал, е наистина изключително любопитен въпрос как са осъществявани проектите. И всъщност Автомагистрали е един вид, как да го кажа по-любезно, буфер, каса, не знам, през която преминават едни пари на българските данъкоплатци в размер на близо 5 милиарда лева. Относно възлагането, което е извършила Агенция Пътна инфраструктура към държавно дружество с принципал и Агенция Пътна инфраструктура и държавното дружество Автомагистрали, е по закона за обществените поръчки. Найма на техника и закупуването на материали е една практика в строителния процес. Господин Георгиев знае, всички фирми, които работят в строителството, не притежават и никой не си купува 100 багера или 200 самосвала или 200 крана, защото ще изпълнява някога такъв обект. Така че това е абсолютно нормална практика в строителството. Напрежението в залата по тази тема, пак Автомагистрали, се нажижи след като Демократична България повдигнаха темата за стар запис, изнесен в сайта Биво, в който се казва, че се чува гласа на премиера, който казва: и дайте едно рамо на Иван да строи. Попита кой е този Иван и отправи обвинение към управляващите, че те знаели как се краде. Последва скандал с искане за извинение да кажат кой е крадеца, за да може поименно да бъде разследван. Чуйте ги. Без се усмихвате иронично, ако може.
защото знаете много добре схемата, по която крадете в автомагистрали. Ма да позволя да бъде обиждан колега от всички, които сме тук, съвсем отговорно и коректно да отговорим на вашите въпроси. Отново питам, искам поименно господин Мирчев да назове крадците, след като твърди, че има такива. Имаме в противен случай да се извини за твърдението си и да продължим с работата на комисията. Цялата информация, включително кои са крадците в автомагистрали, надявам се, чувам, в автомагистрали и ГЕРБ, ще предоставим на прокуратурата в следващите дни. И уверявам ви, ще бъде доста интересно. Как корупционна схема? Корупционна схема означава съвсем друго. В момента продължава дебата на тема за това каква е дейността по националната програма за саниране. Настана един друг скандал тук в парламента за това, че от ГЕРБ обвиниха Майя Манолова, че е повикала специален човек в точки разни, който да сипе обвинения по правителството. Потърсихме този човек в кулоарите. Той отказа да каже какво има да казва. Каза, че щял да го каже пред комисията. Отказа да каже и кое е името му, ние оставаме тук, за да разберем. Деси Маркова от Народното събрание на автентичен фон по време на работа на комисията. Деси, благодаря ти. Ние продължаваме още по темата. Бизнесменът Миньо Стайков отрече да изнудван чрез видеоклип с насилие. С думите «Нямам сестра», той коментира казаното от Светослав Илчовски пред парламентарната комисия за проверка на управлението на държавата през последните 10 години. По време на първото си изслушване пред така наречената комисия по ревизията на управлението, Светослав Илчовски разказа как бил изнудван и рекетиран от управляващите. Дори му бил показан клип, как в затворническа килия се гаврят с арестуван известен бизнесмен, без да назовава името му публично. Тоест на закрито заседание няма да е проблем да ни кажете името и на бизнесмена от клипа. Мисля, че беше от Карнобат. Разбрахме. С вин завода. Кое? С вин завода, който. Да. Не, всеки човек има мъж и достоинство и разправя тия работа. Публично гадно. Днес Миньо Стайков, който е собственик на Винпром Карнобат, срещу когото се гледа дело в специализирания наказателен съд, коментира твърденията на Илчовски. Какво е вярно, какво не е вярно? Изнудван ли сте по някакъв начин? Ще ви отговоря, аз нямам сестра. Конкретно за този случай. Вие като интелигентни. Това е, се съдържа в отговора. А добре, как си обяснявате намесване на името ви на такова публично място, каквото е парламентарна комисия? Нямам сестра. Добре, а този Илчовски познавате ли го? Не. И никога не съм го срещал. И това е истината. Моят доверител не е участвал волно или неволно в никакви видеоклипове. По време на второто изслушване в комисията Манолова Илчовски отговори на депутатски въпрос. Кога е гледал въпросния клип с издевателствата над известен арестуван бизнесмен? Това беше 2017 година. 7 януари мисля, че беше Иванов ден тогава. На този ден ли видяхте записите? А записа го видях преди премиера да дойде, към 7 и нещо. Гледайки репортажите на господин Илчовски, същият визира период 2017 година. А моят подзащитен, доверителят ми господин Миньо Стайков, е бил с взета мярка за неотклонение задържане под стража от септември 2018 година. Тоест става въпрос за два категорично различни периода. Така Миньо Стайков е поредният, който отрича казаното от Светослав Илчовски да отговаря на действителността. Стайков и адвокатката му за сега не казват дали ще търсят правата си в съда. НАП ще проверяват оповестените данни пред парламентарната комисия за проверка на управлението на държавата през последните 10 години, но от агенцията отказаха повече подробности за БНТ. Междувременно от компанията за птичи продукти Градус днес разпространиха писмо до медиите. От него става ясно, че компанията е готова да бъде проверена, както данъчните, така и от други държавни институции. От компанията отхвърлят обвиненията, казани пред комисията. Твърдят, че нямат кухи обороти и фиктивни сделки, а като публична компания подлежат на непрекъснати проверки. Според дружеството не трябва да се твърди, че акциите на фирмата са без стойност и на нереални цени,
но разпространената негативна информация е довела до загуба на инвеститори в дружеството от 24,36 милиона лева. Компанията отрича и да е получавала завишени субсидии. Градусът на напрежение на политическата сцена остава висок. Лидерът на Има такъв народ Станислав Трифонов обвини премиерът в оставка Бойко Борисов в лъжа. Според Трифонов, идващите избори няма да са най-скъпите досега. Той опровергава и фактът колко пари са похарчени за последните избори през април. Лидерът на Има такъв народ цитира факти, според които машините за последните избори не са стрували 50 милиона лева, а 43 милиона с ДДС. Цената била записана в договора на фирмата доставчик. Трифонов представя и други цифри за стойността на миналите избори. Според него те са стрували на данъкоплатеца над 101 милиона лева, а не 150 милиона лева, както твърдял премиерът в оставка. Трифонов твърди, че и следващите избори няма да са по-скъпи. Оставаме на тема избори. До 500 машини допълнително ще са необходими за предсрочния вод. Това заяви избраната за председател на ЦИК Камелия Нейкова пред БНТ. Тя потвърди, че все още има неясноти около договора с фирмата доставчик за предишните избори. Не е ясно и колко ще струва предсрочния вод. Подробностите от Николай Минков. Все още няма яснота колко ще струва предстоящия вод и дали ще се наложи преструктуриране на бюджета заради непредвидения разход, заяви Найкова. Към този момент няма как да е ясна план-сметката за произвеждане на изборите. Тя се приема от Министерския съвет. Мисля, че срока за приемане на план-сметката е не по-късно от 55 дни преди изборния ден. Тя потвърди, че има неясноти около договора за доставка на машините от предишните избори и чия собственост са към настоящия момент. Доколкото разбрах от изказвания на един от говорителите на Централната избирателна комисия, цената все още не е платена. Собствеността не знам дали е прехвърлена на държавата, защото се говори за някакви проблеми, които евентуално могат да доведат до правни спорове, до съдебни производства. От фирмата доставчик Сяла заявиха за Посветел нас, че не могат да коментират казуса, тъй като имат забрана от настоящия състав на ЦИК, но са готови да нарушат мълчанието, ако новият състав им позволи след като встъпи в длъжност. До момента ЦИК разполага с 9600 машини от предишния вод. Камелия Нейкова изчисли колко още са нужни за предсрочните избори. Между 300 и 500 машини ще са необходими още, за да се осигурят всички избирателни секции, които, съгласно изборния кодекс, трябва да бъдат с машинно гласуване. Найкова посочи, че ако се наложи доставка на нови машини, тя ще мине по облекчена процедура и увери, че при технически проблем с някоя машина, гласуването ще продължи. Карантинираните лица ще могат да гласуват там, където са поставени под карантина, както и ще могат да подават заявление за гласуване под карантина и в самия ден на вота, каза още Найкова. И сега към темата на деня извън политиката. С опасност за живот е финансистът Владимир Каролев. Той е пострадал тежко в Пирин планина, докато карал сноуборд. Каролев беше открит жив след падане в улей под връх Тодорка, а операцията по издирването и спасяването му продължи цяла нощ. Финансистът обаче спешно беше транспортиран в столичната болница Пирогов. С подробностите сега и за инцидента, и за състоянието на Каролев ще говорим с Йорданка Бакалска. Йорданка, какво казват лекарите? Здравейте! Състоянието на Владимир Каролев остава изключително тежко към настоящия момент, както и ти сама каза. Той се намира в Пирогов, в реанимацията на клиниката по неврохирургия. Стабилизиране, въпреки това състоянието му е тежко, направени са му изследвания и е прегледан на скенер. Каролев има изключително тежка черепно-мозъчна травма, която по думите на лекарите е рано да се каже как ще се развие. Предполага се, че той е падал около 400 метра, докато е карал сплитборд в Пирин. Спасителите определят откриването на Каролев като един наистина много голям късмет, защото в районът, където той е открит, мобилните телефони нямат никакъв обхват. Още за инцидента и за това как премина акцията по спасяването на финансиста Владимир Каролев, вижте. Сигнал за изчезването на Владимир Каролев подават негови приятели, след като не могат да установят връзка с него. Издирването му продължава 12 часа високо в Пирин планина. Първи до него достига директорът на Национален парк Пирин Росен Баненски и брат му, който е заместник кмет на Банско. Двамата доброволци към планинската спасителна служба намират икономиста в безсъзнание.
Някъде към 1 часа го намерихме под връх Малкото Дорка по посока Жабешкото езеро. В един страничен улей. Най-вероятно падна от върха. Като го намерихме, това, което видяхме по него, нали, изключително добра екипировка, но това, като нарушиш първото правило в планината, се движиш там, никаква полза от него. Повече от 4 часа спасителите носят на ръце пострадалият мъж. С нашите специални съоръжения, които са вакууматраци за мобилизация, кислород, носилка РОИ, специална за такива терени, се изнесе и в 4 часа и половина сутринта го предадохме на спешна помощ Банско. Владимир Каролев е транспортиран незабавно до болницата в Разлог. За да се запознаят със състоянието му, малко преди обяд в града пристигнаха здравният министър в оставка, професор доктор Костадин Ангелов и директорът на Пирогов, професор Асен Балтов. Травмите са тежки. Говорим за съчетана травма с черепно-мозъчна травма, гръдна травма и глезен. Надявам се колегите да се справят с тежкото му състояние, което към момента е с сериозен риск за живота. По обяд специализирана линейка транспортира Каролев до Пирогов, като до него неотлъчно беше и професор Балтов. От тук нататък предстоят още допълнителни изследвания. Ядромагнитен резонанс трябва да бъде направен на мозъка и на гръбначния стълб и вече лечение. Владимир Каролев от години е запален планинар, а една от любимите му дестинации е Пирин планина. Района той познава много добре, особено тази част на Пирин ние познава много добре. И обикновено, когато тръгне, сме спокойни, защото той е подготвен, винаги много отговорно подхожда към планината. Часове преди злополучния инцидент Каролев публикува клип от връх Тодорка, в който поздрави българите с Деня на Европа. И новина от Националния щаб. Днес зелените коридори за вакцинация ще продължат да работят. С предимство при получаване на дозите с общо практикуващите лекари и записалите се през електронния регистър, който отново е активен. Имаме готовност да стартираме и пета фаза от вакцинационния план, която обхваща лишените от свобода и бежанците, обявиха от щаба. Днес пристигна втората голяма пратка с вакцини на Pfizer, над 270 000 дози. Считаме, че при тези вече доставки могат да работят на практика всички възможни канали за имунизация. На първо място през общо практикуващи лекари, за всеки, който желае. На второ през информационната система записване, която и сега работи. И между другото, следващата седмица вече има записани 12 000 души. Така че тези, които сега проявят желание, ще записват за по-късна дата. И разбира се, зелените коридори, има ли свободни количества, даваме и тази възможност, тъй като се оказа пък, че доста наши сънародници, живеещи, работещи в чужбина, си организират пътувания точно с тази цел да получат вакцинация и тази система им е най-лесна. Съветът за сигурност на ООН ще обсъди ситуацията в източен Йерусалим, след като през последните дни напрежението там ескалира. Квартетът за Близкия изток, ООН, Европейския съюз, Съединените щати и Русия призова израелските сили на реда да проявят сдържаност. Повече от 300 души бяха ранени в нови сблъсъци между палестинци и израелската полиция. Сцени на насилие в източен Йерусалим, в деня, когато Израел отбелязва анексирането му през 1967 година. Джамията Алакса остава гореща точка. Стотици палестинци замеряха израелските полицаи с камъни и различни предмети, а силите на реда отвърнаха с шокови гранати, гумени куршуми и сълзотворен газ. Израелска кола, замерена с камъни, се вряза в група палестинци на оживена улица недалеч от храмовия хълм. Според полицията, автомобилът е загубил контрол, а при инцидента са пострадали леко трима души. Сблъсъците започнаха в петък. Пласък на размириците даде възможността палестински семейства да бъдат прогонени от домовете им, намиращи се на земя, за която претендират еврейски заселници. Палестинският премиер хвърли отговорността за напрежението на израелското правителство и изрази тревога за последиците. Призовавам международната общност да се намеси незабавно, за да спрат тези ужасни посегателства и да осигурят защита на гражданите на палестинските територии, особено в град Йерусалим, където се провежда етническо прочистване. Министър-председателят на Израел защити израелските действия. Няма да позволим на радикални елементи да подкопават спокойствието в Йерусалим. Ще наложим решително и отговорно закон и ред. Ще продължим да пазим свободата на вероисповедание на всички религии, но няма да допуснем ужесточени сблъсъци.
Днес трябваше да има заседание на Върховния съд на Израел във връзка с обжалване на заповед за прогонване на палестинци от квартал в източен Йерусалим. Заради безредиците и слушването се отложи. Европейската комисия отново призова днес България и Република Северна Македония да разрешат откритите въпроси помежду си, за да може преговорите за членство с Скопие да започнат. Това каза говорител на Европейската комисия след среща между премиера на Република Северна Македония Зоран Заев и председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Днес и утре заседават и външните министри, и министрите по европейските въпроси, които обсъждат Западните Балкани и процеса на разширяване. Все още не е ясно дали те ще вземат решение за разделянето на Скопие и Тирана по пъти към Европа. От Еврокомисията днес за пореден път повториха позицията си, че преговорите могат да започнат и с двете страни. Окончателно одобрение на преговорната рамка обаче и фактическото начало на преговорите трябва да бъде взето от държавите членки. Доктор Александър Мораховски е открит и е в добро здраве. Мораховски беше главен лекар на болницата в Омск. През август миналата година там беше откаран опозиционерът Алексей Навални, след като му прилуша на борда на самолет заради предполагаемо отравяне с новичок. През ноември 2020 Мораховски беше повишен в министър на здравеопазването на Омския регион. Следите му си губят на 7 май, когато на АТВ заминава на лов. По информация на местни медии, с него са били местен бизнесмен и негова колежка. След като не се връщат, започва издирването им. В операцията участват около 100 души. Вчера бе намерено катастрофиралото АТВ на Мораховски, а днес на повече от 30 км от мястото, от което е тръгнал, от гората излиза и самият Мораховски. Твърди се, че се е загубил след като е изостанал от ловната дружинка и е катастрофирал. Отказал е хоспитализация, казва, че от утре може да се върне на работа. Минути за спорт. Нора вече в студиото. Здравей! Добър вечер! Българският футболен съюз наказа ЦСКА 1948. На клуба беше присъдена служебна загуба с 0-3 заради неявяването на срещата от 28-я кръг на първенството срещу ЦСКА, която трябваше да се изиграе миналия петък. Въпреки снощната победа на Левски над Ботев Пловдив с 1-0, която беше втора поредна за сините в плейофите на шампионата, несигурността за бъдещето на клуба остава на преден план. Имаше добри моменти, имаше и моменти, от които не бях доволен, но по-важното беше начина, по който ще играем ние, и от това съм най-вече доволен. Пред двете върти така имаше положение. Радостно, че успях да запазя мрежата си суха и да с помощта на моите съборници да донесем 3 точки, защото виждате, всеки мач се борим за победа. Лицензът за следващия сезон обаче продължава да тревожи както играчите, така и ръководството. За мен лично час по-скоро трябва да се разбере какво случва с Левски като цяло, защото положението е много, как да кажа, тежко и странно за такъв голям клуб. Не е приятно, но надяваме се всичко да се оправи. Чакаме, тренираме, ние сме професионалисти, до последно ще бъдем тук, ще помагаме. Мога говоря от моя като капитан на Левски за тези момчета, които останаха с облеканата. Държиме се заедно и даваме всичко за Левски, всичко за нашите фенове. Реал Мадрид пропусна възможността да оглави класирането в испанския шампионат 3 кръга преди края на сезона. Белия балет завърши 2-2 с Севиля у дома и така остава на 2 точки зад лидера Атлетико Мадрид. Реал започна активно, но понесе удар в 22-та минута, когато Фернандо даде аванс на Севиля. Резервата Асенсио изравни за белите в средата на втората част, а малко след това дойде и най-дискусионният момент в двубоя. В 70-та минута Милитао игра с ръка в наказателното поле на домакините. След консултация с VAR, главният трефер отсъди дуспа за Севиля, която Ракитич превърна в гол. Положението разрази яростни полемики в испанските медии, като много анализатори оцениха като грешка отсъждането на дуспа при игра с ръка на футболист, който е с гръб към топката. В добавеното време Реал все пак стигна до гол, когато шут на Кроос се отклони в Еден Азар и влетява вратата на Севиля. Въпреки че не успя да победи Барселона в събота, Атлетико Мадрид запазва лидерската си позиция след 35-я кръг в Ла Лига. Дюшекчиите са с 2 точки повече от Реал и Барса. Смята се, че програмата на белите е най-сложна. Реал е единственият от претендентите за титлата, който има 3 двубоя с съперници от горната половина на таблицата – Гранада, Вилереал и Атлетик Билбао. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Преди да се разделим обаче, от мен има още една новина.
Българската представителка на Евровизия замина рано тази сутрин за Ротердам, където ще се бори за победа в тази годишния конкурс. Виктория подготви участието си в Евровизия вече втора година, тъй като през 2020 конкурсът беше отменен. След продължителна подготовка и безсънна нощ, рано тази сутрин Виктория излетя за Ротердам заедно с българската делегация за Евровизия 2021 година. Въпреки огромната конкуренция, Виктория остава спокойна и оптимистична. Всеки си мисли, че е готов, докато стъпи на сцената и види колко голяма е тя, поне аз така предполагам, и те взема адреналина по-скоро. Но сме много заредени с положителна енергия и нямаме търпение вече да пристигнем там. Натоварен график и няколко репетиции очакват младата изпълнителка след като пристигне. Очакванията са да зарадваме, да накараме много българи да се гордеят с това. Радваме се, че България след 3 години вече е на Евровизия. И макар, че песента звучи различно от останалите в конкурса, Виктория споделя, че точно това е била целта. Завърша с много позитивен край, което е и цялата история за това как може да се чувстваш зле в дадени моменти, но все пак накрая трябва да оценяваш малките неща. Щастливи сме, че то стана възможно в тази тежка COVID ситуация, въпреки пандемията, въпреки всички трудности. Това публично-частно партньорство с Лигна Груп, което е уникално, смятам в момента в Евровизия и ни помогна всъщност да заведеме на конкурса една прекрасна песен и един много силен участник. Евровизия 2021 ще се проведе на 18, 20 и 22 май, а зрителите в България ще могат да гледат шоуто пряко по БНТ1 от 22 часа. Така се разделяме. Започва предаването още от деня с Надя Обретенова. Първият разговор ще бъде с Корнелия Нинова. Довиждане!